от третото ниво на българския футбол. ЦСКА винаги е бил орисан да бъде пръв. Сега е първият отбор, който от толкова ниско в футболната пирамида на България стига до двубоя за трофея в турнира за Купата на България. На стадион Българска армия ликуват, защото ЦСКА е на финал за Купата на България. Там съперникът ще бъде или Монтана, или Литек. Ще разберем това утре. Тези фенове обаче могат да бъдат щастливи, защото въпреки всички незгоди, които не по тяхна вина те трябваше да изтърпят, сега дойде мигът на тяхната голяма радост, а те са жадни за още. Това още трябва да дойде в края на май, на 25-ти, на стадион Васил Левски.